Живот като на кино е фраза, която използваме, за да опишем мечтания начин на живот. Но както добре знаем, трябва да внимаваме какво си пожелаваме, защото може и да се сбъдне. А в този ред на мисли живота в България наистина често прилича на филм. Само че жанра му не е романтична комедия, а по-скоро гангстърски екшън, който лошите винаги се измъкват. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Поне до следващото продължение, в което стават жертва на още по-жестоки и опасни типове. На 5 януари, точно по обяд, на едно от най-оживените места в София беше извършен показен разстрел. Наглото престъпление обаче нито ни изненада, нито ни потресе. Първо, защото не е нещо ново. Връщайки лентата назад, виждаме поне няколко показни убийства посред бял ден пред десетки случайни минувачи. И второ, защото мишена на професионалния килър беше поредната сенчеста фигура, замесена в скандали и афери, печално известния Боби Цанков. 3 куршума отнеха живота на 30-годишния мъж, който очакваше първо дете и няколко съдебни дела за измами. Освен с обвиненията за финансови измами, покойният радиоводещ доби популярност и като познавач на престъпния свят и дори негов хроникьор. Часове след смъртта на Боби Цанков, книгата му за тайните на нашенския ъндърграунд се продаваха като топъл хляб на книжния пазар. Това обаче са само 2 от версиите, по които работят МВР и прокуратурата. Дръзкото убийство направи разследващите по-пестеливи откъм изказвания. Става дума за една, наречете го, инвентаризация на криминалния контингент, който ще позволи да ги поставим в известност, министъра използва този израз, и да потърсим начин една част от тях, които нямат основания да бъдат на свобода, да бъдат своевременно задържани. Според най-интригуващата версия, Боби Цанков е ликвидиран от професионален килър, защото е помагал на МВР и прокуратурата. Доказателство за това били многобройните му срещи с градския прокурор на София Николай Кокинов. Малвата гласи, че Цанков е бил готвен за ключов свидетел по дело за пране на пари срещу братя Маргини и че междувременно помагал на МВР за залавянето на бандата за отвличания, разбита при операция Наглите. Лошото на министъра на вътрешните работи е, че много знае, а малко може да каже. Броени часове след смъртта на Боби Цанков бяха арестувани 2 популярни лица от престъпния свят. Първият заподозрян беше Стефан Бонев Сако, за когото се твърди, че е наследник на бизнеса с наркотици на Таки. Преди месец Сако отправи заплахи към Цанков, а по думите на радиоводещия дори направил опит да го помете с личния си автомобил. На Врахюрданов ден обаче Сако беше пуснат на свобода. В ареста остана другия задържан във връзка с показния разстрел – големия Маргин. Въпреки спецакциите на МВР, брат му, който също трябваше да бъде арестуван, успя да се измъкне от полицейските хайки. Дори с разклатеното си здравословно състояние, заради което беше пуснат от ареста. И докато малкия Маргин продължаваше да е в неизвестност, прокуратурата обяви, че има достатъчно доказателства, за да обвини него и брат му в поръчителство на убийството. Официалното повдигане на обвинението и мотивите на прокуратурата обаче останаха неясни във времето. Пресилено е да кажем, че българската реалност е като холивудски филм. Факт е обаче, че гангстърските киноленти са вдъхновение за българския криминален контингент. Какво показва кинопрегледа? I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. Убийството на Митко Малкия, сочен за дясна ръка на Златко Баретата, беше вдъхновено от хита на Гай Ричи «Гепи». На пръв поглед безобидни свещеници извадиха оръжие и престъпиха Божията заповед «Не убивай». Мястото обаче не е снимачната площадка, а кафенето Арт Декор. Килърът на Дмитрий Минев Руснака пък имаше на разположение цял куп холивудски филми с снайперисти. Но докато в лентата на прицел героя на Клинт Ийствуд все пак неутрализира лошия, убиеца на Руснака все още е на свобода. След като само с един изстрел отне живота му на булевард Витоша в почивен ден и в присъствието на десетки минувачи.
Дегизирани като полицаи, клошари и забързани бизнесмени, професионални килъри като във филмови сцени изпратиха в отвъдното подземни босове като Милчо Бонев, Бай Миле, Антон Милтенов Клюна и Константин Димитров Самоковеца. А докато съдебната ни система все не успява да роди осъдителна присъда за подобни престъпления, преразпределението на нелегалния им бизнес води до естествено прочистване на криминалния контингент. Защото където не действа човешкия закон, действа закона на джунглата.